Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, ако искате още от тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че днес от 18.00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Ще започнем с Gank Wars, с Батковия ангел и най-вероятно Мистер Монстър. Пък след това ще продължим с Roleplay. И ако искате да пазарувате с отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А и още нещо преди да започнем, искам да се извиня за пукащия микрофон. Оправих проблема с пищенето, но поради незнайна причина понякога започна да пука. В началото се чува, на втората постройка почти няма да го чувате, а пък се надявам от утре изобщо да не го чувате. А сега приятно гледане! Нали знаеш, че сега не сме загряли, аз като съм спал 5 часа. Кажи ми, ти винаги спиш! Не, само... Клоун! Клоун ли се падна? От шахта ли ще го правим? Не, нямам време от шахта. Давай само главата му ще правим. Така, давай тука във ъгъла ще почнем, само глава правим. Ще използваме сняг, защото е чисто бяло, а на нас и трябва бяло. Ма тука бе! Тука бе! Тука бе! А, ти глух ли си? Колко? Така, добре ли е за височина? Добротичката. Е, дай още едно блокче. Добре, още едно. Тук някъде трябва да му почва устата. Я да видим така. Малко нагоре, устата, малко на. Добре, добре, добре. Я да, два седа, мисля, че тази нагоре. Що е? Добре, аз почвам очите му. Мисля да ги очертава с черно. Чакай, кое не е наред? Аха. Добре. Чакай, правим му гадната клонска усмивка. Значи, ето така, виж. Така и сега тук го дигам нагоре. Не, нагоре. Така добре ли е за уста? А, не, направи го някакво тук плоско сърдито. Стой. Плоско сърдито. Давай, прави нагоре. Ми, аз това си го представям, ей така. И тук мога да го направя още добре, усилен. Не изглежда толкова. Ей така, още усилен да го направя на тук. Чакай, че опитвам да направя очите. Какво ще кажеш? Ей така е добре. Нали? Е, но съм му някъде отгоре. Но съм му поне един блок над устата. Ей така. Чакай. Аз и така си го представям, да речем. Стой, какво не е наред тука? Чакай, тука ще му сложим бяло. Така, какво ще кажеш? Ето ти го носа. Това трябва да го запомня. О, мага, погледни го, изглежда, направи му зъбите, човек. Аз ще сложа малко детайл, стой, аз ще направя това. Ти прави зъбите, аз ще направя това. Зъбите, предполагам от този материал ще искаш да го правя. Стой, само трябва да сложим отзад фон обаче. Аз не съм с текшър, пак защото сега изглежда много странно. Не знам, откъде да те знам какво правиш, стой сега. Васе, нямам скрол, виж тук си изпусна едно червено. Стой, бе, спокойно. А, също и тук. Виж, устата му е малко крива. Чакай, това ще е станало така. Устата му е крива, виж ето тук го направи, ето така го пусна. Аз да. Продължавам да говоря. Ми, някой нещо е щупи от нас, не съм бил аз. Така, това го махам, давай, имаме 4 минути, имаме време, е предостатъчно. Достатъчно е, да. Зъбите. Окей, okay, почвам му сега очите. О, има по-добра идея, няма да е точно клоуна от човек, виж толкова. Виж, човек, виж, но зъбите брутални са. Брат, перфектно става, давай. О, май гад. Стой, не. Чакай, давай, аз му правя това отстрани. Монстър, докъде ще е височината? Не знам, ама виж, перфектно става, човек. Чакай. Две, три. Две, три. Искам да го направя напълно еднакво, защото наистина става много яко. Тук вече 4. И сега го вдигам до... Тук. Защото не си го запълнил, давай! Ще му направя много сърдити вежди. Добре. Това отгоре цялото трябва да бъде бяло. Предполагам. Така. До къде са му веждите? Давай! Ето така. Добре, до тук. Значи до тук ще му е главата. Така. Остана само запълването. Което за мен е елементарно, за тебе е възможно най-трудното нещо на света. Така.
Какъв вълна ще ми трябва? Чакай, имам по-добра идея. И жълта. Така. Погледни му очите и ми кажи окей, Лиса. Сега ще видя. Стой. Така, майко! Ми, не знам. Сега ще прецена. Стой. Чакай, виж е така. Тук са два блока. Така, два, три, четири. Добре. Ако му направим ръката с... Махни това бялото. И така. Само че... Не знам дали да... Това изглежда като дявол. И така. Ако направим ръка с балон, мисля, че ще стане супер. Отстрелим, а нямаме време. Нямаме време, да. Стой. Не знам, чудя се какво друго да му добавя. Тук малко му оформям... Брадичката... Ми... Чакай малко. Стой, сега ще видим. Мисля, че е окей. Може би да очертаем с черно, имаме време. Давай, очертай го с черно цялото. Бързо. Добре, твоята любима част, давай. Без ъгли. Да, без ъгли го правя. Добре, готови сме? Чакай, долу ще го прочета цялото е така. Стана супер, мисля. Така... Чай да видя за някакви блокчета. Еми, малко ми прилича на змия отстрани с това като кобра. Добре, да видим какво са направили останалите. Кобра клоун. Добре, започва страхотно. Как това е клоун? Не, обеси ли са крава? Това е... лагер. Тия май се объркали темите, ама брутално. Май как лагва. Какво са правили тия хора? Само ние ли сме направили клоун? Брат, ето го. Чудя се дали да не му даме легендари на това, защото е единствения клоун, който съм виждал до сега. Е, не е честно, бе, човек, отиде при протата. Не, това не е за про, реално това не е красиво. Кво е това? А, краката само. Добре, сериозно ли, затова са отделили толкова много време? Мамка му, ако не спечелим, ще се самоубия. Той я носи гад ден. Брат, няма едно нещо, което да мяза на клоун. Това е коледа мяза на... Много лак. Това е единственото нещо, което се доближава до клоун. Аз сте са определено по-яки. Може би трябваше да направиш вътре в устата да е червено, за да си ечи твоече зъбите. Всъщност да. Или черно. Брат, втори сме! Това отвратително нещо спечели! Погледни му очите, брат! Бе, очите са му гадни, ама останалото не е толкова зле. Не, абсолютно всичко! Кръка, виж, кръка му е счупен! Еми, виж, това е някаква кукла на клоун. Possible teammates. Ама чакай, какво стана? Монстър е... Караме ето тиммейт Shadowhex. Майко, чак сега ме пусна. Брат, нещо пък в сървъра. Цвете, да направим това градинското, дето... Скъпоценни камъни. Яде от Супер Марио. Искаш да направим план с зомби. Точно, ама... Май няма да стане сега. Монстър е, ми заби ми цялото време. Ясно, както се ли искаш. Да, така. Това не е ли много светло? Добре, коя ще е предната част, да знам. Е, това в момента, което правиш е напред теб. Добре, стига. Виж, очертам ти, стой. Насам, не, стига толкова, сега го изпредвай. Колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6... Не, още едно. Трябва да има център. Добре, остави, аз ще го дигам. Прави си ти лицето там горе, аз ще го дигам, защото ти бавно затъкваш. Прави си нагоре ти. Да, аз ще го запълна това цялото и ще го направя. Защото като не знам колко време ще запълваш... Значи ако не се лъжа, беше като космокачка, нали? Нещо такова... А какво стреляш реално? Не знам. Проблем. Ми, провери, ако искаш. Гледай да го направиш в центъра! Да не го усереш! Чакай са. Абе, монстъре, трябваше да го направим във ъгъла, за да не губим толкова време в очертаване. Защото сега ще стане огромно. Колко беше това?
Чакай ми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да, това ще стане огромно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Майко мила. Човек, ти осъзнаваш ли какъв гигант ще направим? Нека. Няма лошо да е голям. Нещо обърках май аз. И аз. 1, 2, 3. Аха. Оправи. Така. 1, 2, 3. А. Оф, не знам, след това. Вдигам го. Не мога. Не мога да намеря. Не мога да намеря вълната. Ето. Брат, давай. Разчитам на теб да направиш лицето му, защото ако те чакам да запълваш, ще се самоубия. 4 минути, времето нещо минава много бързо. Ще го направим. Така, трябваше да го започнем до стената, бе. Трябваше да го започнем до стената, за да... за да не го правим цялото. Нищо, така ще е по-впечатляващо, ако успеем да го направим, разбира се. Мале, да много погледнат от правилната страна само. Ще го погледнат. Не са толкова мълмите да не мога да мръднат. Монстър е? Да. Правя му кап окото сега. Почвам очите. Добре. 4 минути. Така, бяла вълна. Така. Мисля му ги направя червени. Давай по-бързо, не си обяснявай. Ето ще да не си обяснявам. Колеги, оле, той е още нагоре ли бе? Човек! Ако не ми поможеш за запълването, не знам, аз буквално целият рун ще запълвам. Трябва ти да го направиш. Давай, давай. Аз давам, ама и ти давай. Давай, давай, не се притеснявай. Притеснявам се, особено когато от тебе зависи. Знам колко бавно действаш. Аз си бавно. 3 минути я отстрани, кога ще му направим тия? Ръцете! Човек, направихме го много голямо. Добра си. Помощ! Добре, да го... да ти помагам ли или да... Ами и двете! Не знам! Направих 20 милиона клика. Направи му главата, моля ти се. Няма да му правим ръцете отстрани. И тя му е готова главата. А, чакай, те ме... Не трябва да го запълним. Не, ти го прави отстрани, аз почвам... Искаш ти му направиш главата? А! No. Аз още не съм... Аз ще продължа, аз ще ти довърши запълнението, мога да го запълня. Така мога да запълня. Дай, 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 дай. Ти прави му косата. Добре, ти ми остави да речем много лесна част. Е, трябва да споделим трудността. Тук обаче имаме проблем. Какъв? Чакай, давай, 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 давай. И не знам дали ще го направя както трябва. Направи ли го настрана нещо? Брат, още го запълвам, бе, къде ще правя настрани още? Не, да стреля нещо, говоря. Как не ми, не, не съм, как мога да видиш отпред? Ми не мога да видиш отпред, давай! 2 минути. Това ще стане или грандиозен, или грандиозен провал, усещаш ли? Добре, ще му направя... червени... модлив много. Червени бутки ще му сложа навсякъде. Тук това трябва да е разцъфтяло. Майко мила, главата ми лудна. Така. Добре, това, което го най-мразя. Добре, мисля, че така е окей.
Да му уплътня ли остата със стръмце? Има, има, виж. Бързо ми кажи. Направих една стрела да стреля от устата. Какво ще кажеш? Даде, хубаво направи стрела, която да му си стрела от устата, аз те питах да му удебеля ли устата с стъмбо. Не знам. Аз се изморих, човек. Ръката ми просто е така прави в момента. А, това изглежда грешно. Добре, сериозно ли? Седем. Ууу, е конкурент. Храсталак. Още нещо голямо. Basic Minecraft цветя. Да, тези буквално са ги сложили на земята и са ги копирали. Усещам как ни зове второто място отново. Вечно втори. Буквално останалите са направили нищо интересно. Човек, всички са направили едно и също. Това на цвете изглежда готино, ама... А то пич само стои. Не, пич е фемашко. Пчелата е ужасна. Да. Защо ми опитали се да го направят, обаче един нещо е стрил по-некачествено от другия. Ето го! Отпред, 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 отпред. А защо е тъмно, бе? Моля ви се, гледайте отпред! Имаме легендари! Кво? И сме десети. Абе, пичове, я се гръмнете, бе! Няма да коментирам. Не мога да повярвам, че втората постройка завърши на 10-то място. Айде, за първата... Може и да заслужавахме, може и да не заслужавахме първото място. Онези пичове построиха нещо огромно, нашето пък беше доста по-красиво. Няма значение, надявам се на вас постройките да са ви харесали. Ако е така, ударете тежко лайк бутона, също така може да напишете коментарче с мнение за двете ни постройки. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!